Ловуването е едно от най-важните умения, които трябва да имате. Въпреки че не ви съветваме да наранявате или убивате животни, в ситуация на оцеляване може да бъде животоспасяващо. За да ловувате, ви трябват оръжия. Намерете здрав чаталец клон, срежете го и направете 2 прореза на чатала. Ако нямате гумена лента, можете да използвате ластика на белето си. Завържете краищата му за прорезите на чатала, съберете камъчета и започнете да се упражнявате. Има и друго простичко и ефикасно оръжие, използвано от гаучосите. Нарича се бола. Трябва само да завържете 3 въженца заедно, за краищата им да завържете здраво по една тежест. Дръжте болата за възела и започнете да я въртите над главата си. Пуснете, когато е набрала достатъчно инерция в посоката на вашата мишена. За обикновен лък намерете дърво, което е около 120 см дълго, направете по един прорез в двата края, завържете тетивата за единия край, а на другия направете клуб. За стрелите намерете прав клон, оголете дървото и съберете борови клонки за оперението. Срежете ги наполовина и завържете 3 на равни разстояния в задния край на стрелата. След това подострете върха на стрелата и се подгответе за стрелба. Копиехвъргачът или така нареченият атлатъл е оръжие, което използва допълнително рамо за достигане на по-висока скорост в хвърлянето на копие. Първа стъпка е да изберете подходящ клон за самия атлатъл, после започнете да изтънявате страните и направете стопер, където ще стои копието. Накрая намерете дърво за копието и го подострете. А сега подгответе оръжието. Прицелете се и хвърляйте. Хвърлянето на ножове има напълно различна техника и ще бъде много трудно да уловите нещо, но ако се упражнявате достатъчно, кой знае. Останете фокусирани.